Здравейте, аз съм Майя Костадинова, темите в предаването. България работи активно, за да бъде 100% държавно всичко, което касае газопренасянето. Това заяви министър-председателят Бойко Борисов. Премиерът присъства на откриването на модернизираната и рехабилитирана компресорна станция в Ихтиман. Той обяви, че ще бъде извършена модернизация на още няколко компресорни станции и без да навлиза в подробности, отбеляза, че само за компресорите инвестицията възлиза на 204 милиона лева. Реконструираната станция е на стойност 17,7 милиона евро и отговаря на най-високите европейски екологични изисквания, обяви Борисов. Той допълни, че инвестициите, които се правят за модернизирането на съществуващата газопреносна мрежа у нас, гарантират сигурността при преноса на природен газ през страната. Всичко това го правим, за да бъдем конкурентно способни и когато сядам на масата за преговори, зад мен е да стои най-добрата в региона газопреносна система, за която милиарди са вложени. И да можем да отстояваме позицията си, България да бъде газоразпределителен център. Затова и интерконекторите из Гърция, и Сърбия, и Румъния са изключително важни, с Македония. И с днешния капацитет, който вече постигаме, с тези 10 мегавата на новия компресор и с старите около 20, ние може да бутаме милиарди кубически метра газ. И това, когато се решават газовите трасета, къде да минават в света, е изключително важен кос за нас в преговорите. До края на 2016 година предстои да приключи рехабилитацията и модернизацията на компресорна станция Странджа, Петрич и Лозенец. Инвестициите в газопреносната мрежа на страната са инвестиции в енергийната сигурност, не само за България, но и за целия регион на Югоизточна Европа. Временно изпълняващия длъжността посланник на Съединените щати у нас Родерик Мур заяви, че този проект е от особено важно значение и най-вече в тези дни, в които празнуваме българо-американско търговско партньорство. Това е голяма стъпка напред в българската енергийна инфраструктура. И за мен е голямо удоволствие, че две водещи американски фирми участват в проект от такова значение, такава величина за България. Премиерът Борисов обяви, че от следващата седмица започва разширяване на газохранилището в Чирен, за което се говори от десетилетия, но цитирам, до сега нищо не е направено. Конфликтът в Сирия. Две ракети са ударили руското посолство в Дамаск. Ранени са 3 души. Кремъл определи нападението за терористичен акт. Според агенция Франс Прес, две ракети са изстреляни от територията на терористите от Ислямска държава. Руските медии съобщават за 3 ранени, чието живот е извън опасност. Първоначалната информация беше, че в 10 часа и половина московско време в Дамаск е било обстрелвано шествие в защита на руско-сирийската дружба. Митингът е минавал покрай руското посолство. В акцията са участвали около 4000 души. Те са носили плакати в поддръжка на президентите Башар Асад и Владимир Путин. Според кореспондента на LifeNews.ru, обстрелът е дошъл от страна на район Джубар, контролиран от групировките Джейс Шао Ислам и Фронт Ал-Нусра. Според базираната в Лондон Сирийска обсерватория за правата на човека, снарядите са изстреляни от ислямистки бунтовници, разположени около столицата. На 20 септември, 10 дни преди Русия да започне въздушните си операции в Сирия, друг снаряд беше изстрелян срещу територията на руското посолство, без да нанесе поражение, припомни Руското министерство на външните работи. От началото на въздушните удари на Русия, сирийските бунтовници обвиняват Кремъл, че бомбардира техни позиции. Вестник Wall Street Journal съобщи, че Москва е поразила и позиции на обучавани от ЦРУ бунтовници. Действията на Русия бяха разкритикувани от Европейския съюз и Съединените щати. Министрът на отбраната на САЩ Аштън Картер обяви, че руските самолети не се целят по позиции на терористи. Кремъл, разбира се, отрича тези обвинения. Руското министерство на отбраната твърди, че атакува само наземни позиции на терористичната групировка Ислямска държава. Министър-председателят Бойко Борисов замина за Истанбул, където утре ще се срещне с министър-председателя на републиката Ахмад Давутоглу. Двамата премиери ще обсъдят актуални въпроси, сред които и миграционния поток и свързаните с него рискове за сигурността, съобщиха от българската прес-служба на кабинета.
Миналия месец Давутоглу заяви в писмо до Борисов, че солидарността спрямо Турция и тежката бежанска криза, в която тя се намира, липсва. Давутоглу изтъкна още, че страната му е приела над 2 милиона бежанци, което е много повече от всяка една друга държава по света. Премиерът на Турция отбеляза, че общите разходи до сега за тези грижи и дейности бързо приближават до 8 милиарда долара. Докато общата сума на помощите, получени по двустранна и многостранна линия от международната общност, е едва 714 милиона долара. В отговор, Бойко Борисов заяви, че трябва да има всеобхватен подход на Европейския съюз в сътрудничеството с Турция по кризата с бежанците. Според него, България е зависима от Турция заради усилията на турския премиер да задържа бежанците на тяхна територия. В този смисъл той каза, че ще се бори пред Европа за това да бъде изградена зона за сигурност в Сирия. Посланиците в Анкара на страните от Европейския съюз почетоха паметта на 97-те жертви от двойния бомбен атентат в турската столица. Синдикатите в страната пък проведоха днес протестна демонстрация в Истанбул. Конфедерацията беше организатор и на марша на мира в събота, който беше отдаван в кръв. Турският премиер Ахмед Давутоглу вече съобщи, че ислямска държава е основният заподозрян за атентата в Анкара, наречен от много наблюдатели турският 11 септември. В студиото, за да поговорим за напрежението в южната ни съседка, сега е журналист Иван Гарелов. Добре дошли, господин Гарелов. Здравейте. Какво се случва реално в Турция? Можем ли да дадем някакъв такъв кратък отговор, който обаче дали ще го свържем с предстоящите избори или с нещо по-различно? Той е свързан. Ние дали искаме или не, той е свързан с предстоящите избори. Страната се намира в опасност от дестабилизация. Това се определя както от конфликта в Сирия, нестабилността в Ирак, намесата на Русия, бежанците и така нататък. Много фактори се намесват, включително и може би най-много предстоящите избори. На тези избори залога е такъв, че президент Ердоган иска на всяка цена неговата партия на справедливостта да си върне абсолютното мнозинство и да може да управлява самостоятелно, докато пречка за това се представлява протюрската демократична партия на народите, която взе повече от 10% и в момента... За първи път, да, в историята. Да, и влезе в парламента. В този смисъл, според някои тълкования, в една малка степен, а по моя лична преценка в много голяма степен, атентатът е свързан именно с този факт. Тоест, кой печели от атентата? Кой печели от кръвта две седмици преди изборите? Значи много е... Не бих искал така пряко да хвърля вината. Можем обаче да поразсъждаваме по фактите. Да, ако разсъждаваме по това кой има интерес и по начина по който реагират властите, те се стремат на всяка цена да обвържат някакси ПКК, другата кюрска партия, с която те воюват по границата. Вие знаете, че големия страх на Турция е вероятността кюрдите, които са сирийските кюрди. Там те са пръснати в Турция и в северната на Сирия, да? И в Ирак. И в Ирак също. Те се събират на едно място. Да направят самостоятелна държава. Те се показаха много силни, кюрдите. Знаете, че там отидоха техните елитни части и отърваха град Кобани. Може би те са единствените, които до сега, преди намесата на Русия, постигаха победи срещу ислямска държава. И тази вероятно да се създаде там тюркска държава, която би била буфер някакъв между Сирия и Турция, плаши много турци. Тя би искала на тези избори кюрдите да ги няма. И затова тя се стреми в този атентат да намеси името и на кюрдите. Непрекъснато казва ислямска държава, защото това е най-вероятно. Там всички воюват с ислямска държава, включително и тези, които ги подкрепят. Всички я намират нея за виновна, но опита непрекъснато да се намеси и ПКК показва, че Турция и да не е, и правителството и да не е то организатор или част от... Поне се стреми да се възползва в такава степен от атентата, че да дискредитира тюркското. Казахте нещо интересно, че правителството дори и да не е то организатор. Допускате, че е възможно? Аз не го изключвам. Да, това малко в теорията на конспирациите, на спекулациите влизаме. Доколко за едно правителство е нужно две седмици преди изборите да показва колко е слабо, имайки преди, че не може да предотврати атентат. Ако само си го е организирало, реално се оказва, че не може да го предотврати. Ако само си го организирало, защо не да го предотвратява?
Именно това на изборите ще ми изиграе лоша шега. Не забравяйте друго, че тези, които са на митинга, също кои са. Там на митинга са леви организации и протюрски. От тези всичките загинали, няма загинали турци. Това са кюрди. Добре. Това кой е по-логично? Тюркските организации да се организират на собствените хора атентат. Защо? Каква е логиката? По същата логика и защо президент Ердоган да рискува толкова много? Ами защото компрометира кюрдите. И себе си, показвайки, защо че е безсилен срещу това да се справи да, с терористичния повече... акт най-големия. Аз съм безсилен, дайте ми повече сила, като управлявам самостоятелно в следващия парламент, аз ще имам повече сила и мога да се разправя. Вижте сега, поне ме карате да считавам тази теза. Аз... Не, не ви карам, просто разсъждавам върху някаква тази теза. Аз не твърда, че е точно така, но не изключвам тази възможност. Това ми беше фразата. Добре, да видим дали други външни сили обаче имат интерес от това да има един атентат две седмици преди изборите. Кой има интерес Ердоган да има абсолютно мнозинство в новия парламент и кой има интерес да няма? Ми, това да поставя... Отвън, да погледам. Геополитически. Аз не мисля, че външни сили са намесени в атентата. Добре, дай да разгледаме и тая. Но иначе точка. Интереса към Турция е всеобщо, защото тя е общо ключова държава в целият този конфликт, който съществува там. Знаете, че Турция е важна част в тази коалиция, която е против Ислямска държава, но и против Асад. Преди всичко, тя уж... Говори за международната коалиция, начало с Съединените щати. Да, начало с Съединените щати, там е Турция, там е Саудитска Арабия и Катар. Имаше тези дни срещи, знаете, в Москва на Путин с саудитска делегация. Според някакъв коментар е преодоляна така позиция. Говори се за някакво сближение между саудитците и Москва. Не знам дали това е, още не е доказано дали е възможно, така е, че търси се контакт, за да може поне Саудитска Арабия да излезе от тази комбинация. Някой казва, че Саудитска Арабия всъщност са отишли, за да предупредят Путин. От друга гледна точка, пък да ходиш на крака на някого, за да го предупредиш. По-скоро, вероятно, трактовката е, че ходиш, за да молиш. Противоречиви информации издадоха. Едните са за това, че те са го предупредили, което не изключва и другото, че пък все пак някъде се намери някой да пие на база. Да, именно, защото когато ходиш на крака, предполага, че искаш нещо. Преработа е така. Преработа е така. Те са. В дипломацията са двойствени винаги, за да една част от информацията е предназначена за едни уши, другата част за други. Добре, след като разгледахме от гледна точка на международната коалиция, вълна от Съединените щати и подкрепата им за Турция, да отбележим само, че щатите и Турция се различават и по отношение на кюрдите, тъй като щатите са по-толерантни към тях, а Турция е доста по-крайна. Бъркотията е безкрайна, значи да не объркаме зрителите. Не, няма. Да, кюрдите се ползват с подкрепата на Съединените щати. Точно защото така. В Ирак тези играха много съществена роля за свалянето на режима. И тук е разминаването между Съединените щати пък и Турция, които пък са крайни към точно кюрдите. Те не искаха Турция да пропуснат кюрдите на своите граници, за да спрат Ислямска държава. Накрая под натиска на международното така общественост ни пропуснаха в Кобани и те изгониха Исламска държава от този град. И в същото време те се стремат, това са личните интереси на Ердоган и въобще и на турската държава, пък да тюрдите да нямат възможност да самостоятелна държава. Тази страна я разгледахме и дали има интерес тя към терористичния, по-скоро не, който се случи. Коя от страните? Международната коалиция. Не. Говорихме за външни сили, кой би могъл да има интерес. Не, Русия от друга страна обаче би ли могла да има интерес към дестабилизация на страната точно преди изборите и да повлияе по този начин на резултатите. Русия проявява интерес към това, което става в Турция. Факт е, че там едни самолети се мотаят по границата и надничат с едно око. Според мен те по-скоро проявяват любопитство към това дали Турция би реагирала на тяхната намеса и по какъв начин би реагирал. Дали има готовност да вдигне някакви самолети, дали подготвя някаква операция. В този смисъл това са рутинни, според мен, разузнавателни опити. Така се постъпва. Навлизаш в някаква територия да видиш каква е реакцията и бързо ти изтеглиш и кажеш извинявайте грешка. Но намеса за дестабилизация в Турция нито Русия. Това е прекалено... Европейския съюз. Третата страна, третия играч. Не. Европейския съюз. Не забравяйте, че в този момент Русия играе абсолютно така на много фронтове. Те се мъчат и Турция да извадят от коалицията. Виждате, че Ердоган сходи, откри джамия в Москва. Ердоган
един ухажван за потока и така нататък. Москва полага всички усилия да има добри отношения. Турция е фактор, който в цялата история на руско-турските отношения, те не могат, винаги се образявали с нея, винаги се търси. Айде сега да погледнем към Европа, защото ние сме част от нея и нашия премиер утре отива на среща с Давутоглу, с премиера на турската страна. Какво печели Европа от дестабилизация на ситуацията в Турция, тъй като знаем, че Ердоган беше там миналата седмица и постави доста интересни условия, като например безвизовия режим за турските граждани и свободната част, северната част на Сирия? Значи аз не бих искал да поставям отношението на Европа под знака на атентат. Казахме, че моето мнение е, че външни сили нямат отношение. Позициите на Европа прямо Турция се определят главно от това, има ли демокрация, как се спазват човешките права и от този род главно. Европа, разбира се, в момента е много заинтересована да постигне така добро разбирателство с Турция с оглед на проблема на бежанците. Тъй като бежанците са в Турция, 2 милиона са близо. Турция е тази, която и тя вече играе с тях. Тя казва, ние можем да ги спрем, ако получим определени, ако и ви изпълните определени условия. Тези условия са, едното главното е да имат възможност турските граждани да пътуват в Европа безвизово, тъй като те наистина имат този проблем. И второто е второто условие, на което ние станахме промоутър, е да се създаде така наречената свободна зона в района на Северна Сирия. Значи тук пак отново връзваме нещата с кюрдите, тъй като идеята на Турция за тази свободна зона е точно там, където кюрдите биха могли да създадат държава. Ако създаде такава свободна зона, това означава, тя ще бъде затворена за полети, турските войски могат да играят, да правят там каквото си искат и така нататък, и така нататък, и кюрдите да останат на сухо. Това е целта на тази свободна зона, макар че всичко благовидно облечено в това, че ето, ние задържаме бежанците още на турска територия. Ние защо се захванахме? Очевидно е да си се някаква изгода за това, защото в няколко стъпки, които бяха направени гласно или негласно, някои от тях, Турция наистина спря временно поне през нашата територия, минаването и тъда, че би могла да ги задържи за по-дълго. Явно това е едно от нещата. А не знам какво друго още е обещано, но навлизаме малко, дано премиера Борисов да си дава точна сметка за по-далечната перспектива от тази пряка изгода, която очевидна за сега. Чакайте сега, ще имаме изгода само в момента, в който и Турция бъде удовлетворена. До тогава сме в едно междинно положение. Какво ще вземе Турция от Европа? На този етап как ви изглежда на вас? Многократно съм задавала, между другото, въпроса тук и никой не се наема. Без съгласието на Европа такава зона не може да бъде създадена. Но това го иска все пак Ердоган от 4 години, да не забравяме. И 4 години не се случва. Въпроса, да му го дадат. Ще се случи ли сега? Според мен не. Не. Според мен не. Независимо от протекциите на нашия премиер, това не е достатъчно. В Европа не са толкова наивни. Те много добре знаят. Те много от, особено от северните страни, членки на Европейския съюз, знаете, че те имат много добри отношения с кюрдите. Много тези страни, кюрдите имат много силно представителство. А и въобще да се захващаш да вземеш такава ясна позиция в един конфликт, който ще продължи да тлее. Не един ден Сирия ще бъде решен проблема, но кюрдският остава. И дори да не се седе тази зона, кюрдите никой не биха забравили, кой им е забил нож в гърба. В този смисъл, аз светвам една червена лампичка, дано нашия премьер да си е направил много точната сметка. Ние от две седмици надяваме се, че съветниците му са достатъчно мъдри и са видели повече ходове от нас напред. Точно в това се съмнявам. И може би знаят какво съветват. Точно в това се съмнявам. Да не изключваме възможността все пак, да се надяваме, че е точно така. Какво очаквате от утрешната среща, между другото, на премиера с Давутоглу, с премиера на Турция? Мисля, да имаме да решаваме много проблеми и по-належащи такива, които не са свързани с сегашната криза и желязната джамия и така нататък, но и желязната църква. Но за мен най-важното е това, че дано да бъдем малко по-предпазливи и по-резервирани, когато една по-силна и по-мощна държава ни предлага така обятията си и ние
се възторгваме много. Аз бих бил по-здържан. И все пак спира 2 милиона бежанци, които може да ги пусне всеки момент. Така че имаме изгода, както сам казахте, на този етап. Да, краткосрочна изгода имаме. А утре какво ще стане? Утре, не смеете да гадаете. Не. Ангела Меркел също ще бъде утре в турската столица. Ми, тя е също и нейната позиция, съмнявам се, макар че тя, знаете ли, турския контингент, който е в Германия, нейната позиция е много важна, бих казал, че е определяща позиция в рамките на Европейския съюз, но сега за сега и тя не е изказала одобрение на идеята за свободната зона. Вижте, в Европа се наблюдава една много интересна позиция в последно време във връзка с руската акция. Макар и предпазливо, макар и съобразявайки се с това, че Съединените щати са техен съюзник, те няколко пъти показаха, че са склонни да отидат на едно решение, като участник все пак в така международните разговори, те са склонни да отидат на едно решение, което би оставило временно, повтарям, временно би оставил Асад в едни преговори, едни политически преговори за решаване на проблема, докато в един подходящ момент той се оттегли. Дори допускането за временно оставане на Асад вече говори за една по-различна позиция на Европа, една по-реалистична, по-близка до постигането на някакво разбирателство, отколкото американският президент пък държи на това предварително условие. С оглед на това, че Европа е по-чувствителна по темата за бежанците, не по ами тя е чувствителната, кой друг да бъде. Американците са далече. Далече са, един да, океан има. И те са принудени да бъдат и по-реалисти, да се съобразяват с това, което е реалността. Виждаме каква е. Русия, между другото, е един от печелившите ходове в това беше, че с неговата акция, макар че виждаме, че тя за сега главно концентрирана върху опозицията на Асад, но така е, че той се буди надеждата в европейците, че Русия има възможността, заедно там с Иран и с сирийските части, и с Хизбола и така нататък, да нанесе един решителен удар на ислямска държава и по този начин да спре този проблем с бежанците. Защото засегнахте факта, че руските атаки са насочени предимно към опозицията, което естествено мнение на всички западни медии, Русия естествено пък се отрича и твърди, че само ислямска държава атакува. От тази гледна точка обаче смятате ли, че скоро ще се появи ново лице, нова политическа фигура в Сирия, която да бъде наречена умерена опозиция? Защото нееднократно от руска страна казаха, покажете ни го. Кой е човека, с когото да водим преговори, този, който представлява умерената опозиция? Подготвя ли се подобен политик? Подобен политик сега не е показан. Според мен първото, което трябва да се направи, да се подготви почвата за такива преговори, за за търсенето на тази фигура. Подготвя ли се такава фигура според вас? Или не е ли време да започне да се подготвя, за да се върви към решаване на конфликта? Ние не знаем, но според мен няма такава фигура още определена. Няма някой, който да изпъква. Докато не се тя трябва, обаче, трябва да е твърде компромисна фигура и в същото време достатъчно силна, за да може да удържи една позиция, в която тези, които са изпълнявали ролята на военни, така, за военната намеса се оттегла тези страни, върху него ще падне всичко. Видяхме колко трудно се въобще не можаха да удържат нито в Ирак, нито в Либия тези крехки постройки, които се опитаха да създадат така демократична система, не издържаха. Значи трябва да се търси някакво количество, която да не е толкова слаба. Виждате ли го скоро обаче да се случи иначе войната, т.е. военните действия, т.е. война там реално? Явно срока и ще бъде доста дълъг. Вижте, за мен срока е този, в който аз видя къде падат бомбите. Дали те ще променят своята посока. В случая, в този етап аз разбирам на руснаците каква е позиция. Те естествено, че трябва да укрепят позициите на самия Асад. Да, те това оказват неоднократно. Те не го крият, между така, ние сме извикани от него. Това е нормално. Кондолиса Райска казва да. Не знам дали е нормално, но факт е, че те са с открити карти. Казват, ние укрепим Асад. Да, е нормално за техните интереси, говоря. Нормално за техните интереси. Да, вероятно, да. Едва след това те могат вече при засилени позиции на Асад да търсят преговори с всички останали. Въпросът е, че на един следващ етап те трябва да потърсят продължение на тази акция. Mm-hmm. И продължението на тази акция трябва да бъде смазването и изгонването на ислямска държава.
Когато това започне да се реализира в по-големи мащаби, тогава може да не е ясно кога и как би завършил всичко. Много военни експерти обаче коментира, че това няма да стане без сухопътна да, операция. Да, тя започва да се осъществява без руска намеса, разбира се. Там не, е... поне официално без руска намеса, като сухопътни войски. Не, аз говоря без сухопътни войски. Но сухопътни, имаме ирански войски, вече изпратени там немалко. Имаме сирийската армия, която се надяваме, се превъоръжава и може би ще стане малко по-силна. Хизбула е там. Готовност някой за намеса проявяват и някои съседни арабски държави от рода на Йордания. В какъв срок виждате разрешаването на конфликта при една по-масирана военна операция? Това е въпрос, го два пъти го избегнах вече. Знам. Ама пак се опитвам. Мога да давам такива точни данни, предполагам, че в момента трябва в Белия дом да ме разпитват. Добре, така се шега завършваме. Не има лесно обаче на руснаците при всички случаи. Благодаря ви за този разговор. Опасен е много, тяхната акция е много опасна, много рискована. И вече със сигурност има и така и щети, които търпят. Предполагам, че и калкулирали предварително. Видяхте какво се случи с посолството им, което беше атаковано днес. Благодаря още веднъж. Излязоха резултатите от едно дълго очаквано разследване. Боингът в Украина е свален с ракета, произведена в Русия. Полет MH17 на малайзийските авиолинии е бил свален от произведена в Русия ракета Бук, съобщи Холандският съвет за сигурност. Боингът се разби през юли миналата година в източна Украина. Загинаха всички 298 души на борда, повечето от които холандци. Дългоочакваният доклад на съвета не посочи кой е изстрелял ракетата, а само непосредствената причина за трагедията. Самолетът се разбил вследствие на удар с бойна глава вляво от пилотската кабина. Ракетата е била от типа земя-въздух и е изстреляна от площ 320 км в час. Отломките на самолета са се разпилели на 50 квадратни километра. Според съвета за сигурност, Украина е трябвало да затвори въздушното си пространство. Днес руският производител на зенитните комплекси Бук обяви, че самолетът е оцелен с ракета и стреляна от район под контрола на украинските войни. Властите в Москва на няколко пъти заявиха, че разследването в Холандия е преднамерено и със спорни методи. За сега е ясно, че виновните за катастрофата трябва да назове Международната следствена група, която се състои от експерти от Австралия, Белгия, Малайзия, Холандия и Украина по инициатива на Агенцията на Европейския съюз за координиране на съдебната и прокурорска дейност, наречена Евроджъст. Такива бяха темите днес. Благодаря ви, че бяхте с нас. Спокойна нощ!